този хляб, който се храни около по мярко, всеки, който прави Твоето слово, вечният хляб, Господи, който и няма да върне. Защото, Господи, когато ние знаем Твоето слово, и когато в трудните моменти, когато ние изповядваме Твоето слово, и проблема и нуждата, те ще гледат, те ще самарват. В името на Исус Божие, благослови и става състани. Амин. Брат Валю, помолите една молитва, брат Валю. Добре. О, Господи Боже, Татко наш Небесен, благодарим Ти, Господи, за този свят ден, благодарим за тази вечер, Господи Боже мой, че отново, Господи, даваш тази възможност да се молим, да хвалим и да издигаме свято Твое име, Господи, защото Ти си милостив, жалостив, много търпелив. Зареди ни нас, Господи, с това дълго търпение. Дай ни сили, Господи Боже мой, да преодолим всяко едно препятствие. С Тебе, Господи, сме силни, защото Ти си с нас, Божията ръка е върху нас, Господи Боже. Святи Татко наш Небесен, колко нещо съгрешаваме, нещо правим, Господи, Ти ни насърчавай, за да се поправим. Води ни, Господи, през прави пътеки заради святото си име, Господи. Благослови групата ни, Господи Боже мой, благослови пастора, Господи, аз вярвам, Господи, с Твои изцелен, с Твоите рани, слава на Господа, да прославим, да хвалим и да издигаме святото име и нека да видят чудесата Господни, както с Теб, така с пастора, както с нас, Господи, брати и сестри, слава на Господа, здрави, благословено, светени, очистени с Твоята пресвята драгоценна кръв, Господи Боже мой. Слава на нашия Господ, благодарим Ти, Господи, че имаме тази възможност да чуем Божието Слово от пастора, Господи Боже, да го благословиш, да го пазиш, да го закриеш, Господи Боже мой, на нас да влезеш, Господи, силички, да слушаме, да приемаме това Божие Слово, Господи, за изцеление, за благословение, за Божие помазание. На Тебе, Татко наш Небесен, отдаваме цялата слава, Господи. Братя и сестри, които са в нужди, проблеми, Господи, Ти си над нужда, Ти си над проблема, Ти си над болестта, Господи, защото Словото казва, на Тебе уповаваме, Господи, в Твоето свято име да се молим и вярваме, че Ти, Господи, не си ни остава, не си ни забрал, Господи, ще бъде с нас през всички дни до свършиха. А ние, Господи, се приближаваме пред Тебе, по-близо и Ти при нас. Ако ние се отдалечим, Ти, Господи, Ти се отдалечава, но ние не сме от тези, които ще се отдалечаваме, а сме от тези, които ще се приближаваме пред Тебе, ще дадем цялата слава, почет и величие, Господи, Ти си нашия Бог, Ти си нашия баща, Ти си нашият лекар, спасител, освободител и изцелител. Благодарим Ти, Господи. Тази вечер, Господи, ни зареди, пази ни, закриви ни, Господи, да вземем, Господи, това слово върху нас, Господи, което ще отговори, Бог ще говори пастора ни, Господи Боже мой, слава на Тебе, Татко наше, бе, цялата слава е Твоя. Радостта и хвалението наше ще Те издигаме, ще Те хвалим, защото Ти заслужаваш. Благодарим Ти, Господи. Благослови групата ни, брати и сестрите, Господи Боже мой, ако някой има болен, някой нещо, Господи, пречи в него, аз вярвам, че този вечер ще бъдем изчистени, ще бъдем здрави, осветени, очистени с Твоята пресвята драгоценна кръв. Слава на Господа! Всичко Божие дърче оставаме, Господи Боже мой, сега. Алелуя. Амин. Амин. Слава на Бога. Спрете микрофоните, ако обичате. Днеска, знаете, цял свят се говори за 50-ница. Разбира се, темата ми днес ще бъде отново за това нещо. Наистина е така, защото това е... Спри микрофона. Така. И има два стиха, които се желая да прочета. И днес се намеря в Йоел 2 глава. 28 стих казва така. И след това ще взе духа си върху всяка плът и синовете и дъщерите ви ще пророкуват, старши ще видят сънища и нощи ще видят видения. Това е Йоел. Това е една книга, която е написана 80 години преди Христос, след 80 години. Още тогава Бог е пророкувал. Ще видите други стихове, ще прочета, където Бог пророкува, че Бог ще изпрати Святия Дух. В Стария Завет, но четем Бог като Творец, Създател, Бог на Израел, говорим за Бог като цяло. А в Новия Завет четем за Исус Христос, за Господ, който дойде от небето, за нашите грехове. Умря, възкръсна и отива в небето. И вече изпраща Святия Дух. Това е трето лице на Бога. Бог Отец, Господ и Святия Дух. Именно в Деяния на апостолите това се случи. И така самия Петър в Деяния 2 глава каза същия си, каза така. И последни дни, каза Господ, ще взема духа си на всяка твар. И синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, и дъщерите ще видят видения, и старци ще създадат сънища, и така да видим, че в последните времена бъде така, че Бог ще взема духа си на всяка твар. И сега искам да кажем, Словото може да описа как стана това и да на Святия Дух. Сега, Святия Дух, това е обещанието на Отца. И сега Бог, когато Исус преди светлата земя, той се събрал ученици, освен в Евангелие на Лука, се описва 24 глава,
И тогава им каза наистина, че той ще дойде при тях. И каза, те да стоят да чакат. И каза така, чета сега Лука, 24 глава. Последни стихове. Така е писано. Христос трябва да пострадва и да свърши на третия ден, че трябва да се проповяда в Неговото име покаяние и прощение на греховете ни, между народи, като се почне от Ерусалим. Вие сте свидетели на това. И ето аз изпращам върху вас обещанието на Отца ми. Вие стоите в града Иерусалим, тук се облечете с сила отгоре. Тук аз казвам, чакайте, докато дойде Свет Дух на тази земя. И сега, тази Деяния първа глава се казва така, и четвърти стих. И като се мири с тях, завършим да не пускат Иерусалим, но чакат обещаното от Отца, за което каза, той чухте от мене. Тук Исус Христос обеща на апостолите, чакайте, аз си отивам. Те трябва да стоят и да чакат. И какво стана? Той върши, в 8 стиха така, но ще приемете сила, когато дойде в вас Святия Дух. И ще бъдете свидетели за мен, както тъй в цяла Юдея и Самария, и тъй до края на земята. Слава да ви на Господа. И сега Словото Божие така, Святия Дух се разкрива като другият учител, докато на истината. И сега дума, Исус знаеше, че когато той си отиде от тази земя, тези ученици, те ще бъдат гонени, ще бъдат притеснявани, много от тях наистина ще прекарат трудни тежки моменти. Но това не трябва да е причина. Те се отказват. И затова Бог изпрати Святия Дух. 50 са и денът, в който Святия Дух дойде. В Стария Завет имаше ден на 50-ница. Това е празник, който забеляза за края на жертвата. И там имаше и нечемика. Ден на Лаос и Балдонос, поради освобождението от Египет. Това е 50-ница. Но в Новия Завет, в един момент, когато те събрани заедно на 50-ница, Бог използва момента и излива духа си в този ден. И сега, искам да кажа, че Бог не се е променил. Той също е днес. Бог Отец, Господ Дух и Святия Дух. И сега, Исус Христос подготвя своите ученици за своето заминаване. Една 14 глава. Една 14 глава, ще се така много интересно. Тази глава се казват много неща. Казва така. Вече представете си, той събрал ученици около себе си, иска да им каже, че той ще отиде от тях, да се обезсърчават, да почнат да вярват. И казва така, виж сега. Тук много интересен момент да сега, точно казва така. Да се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвате и в мене. Дома на Отца ми има много обиталища. Ако не беше така, ще да ви кажа, защото отида да ви приготвя място. И като ти ви приготвя място, пак ще дойда при вас и ще ви взема пред себе си, защото идват на вас да бъдете и вие. И вие знаете къде отивам. И наистина после каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота. И никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Слава да бъде на Господа. И сега, по-нататък се говори за Иван, че той ще изпрати утешител, един, който ще бъде с тях. И нещо, което е интересно, докато се беше на тази земя, той беше с една обредена група хора. Не може да бъде всякъде. А вече след което е на тази земя, той не е само около нас, той вече и в нас. Това е разликата. Той е навсякъде. На всяко място, където има християни, вярващи, във всеки един вярващ, Бог обитава, че е Святия Дух. И тук се казва така. Йоан 14 от 15-18. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. И аз ще поискам от Отца, и той ще даде друг утешител, за да пребъда с вас до века. Духът на истината, когато светът не може да приеме, защото не го вижда, нито познава. Вие го познавате, защото той пребъда с вас и във вас ще бъде. Тук аз им казах. Той ще пребъда с вас и във вас ще бъде. Вече вече като открива истината. И каза така, няма да ви оставя сираци, но ще дойде при вас. Това е много силен стих, сирак. Само едно сирак означава човек, който е изгубил своите родители. В света е пълно сираци. Има хора, които са наистина загубили са своите родители и тях е трудно да се накрация. Вижте, тук Христос дава една аналогия, че когато той ги напусне, те ще бъдат едва като изоставени. Няма да се чуят какво да направят. Но така не се притеснявайте. Ще прати един, който ще бъде с вас и във вас. И сега, тук много аз казах, тук и последните каши идея до късна всека това е наистина много уникално. Това е едно обещание, което наистина Бог изпълни чрез изяването на Святия Дух. Нека погледнем самата история, какво случи. Що е много важно сега. В Словото Божие, първо, Исус Словото Божие каза в Матия 28:20 така, и аз ще бъда с вас
през всички дни до свършека на века. Някой ще къде е Исус Христос сега? Що обещава по го няма? Но той обещава, че е след нас, и той е след нас, но чрез духа си. Значи, ако той да разберем, той чрез духа си е с нас и в нас. И ние сме в него. В Колосяни 3 казва така: животът ви е скрит с Христа в Бога. Значи това е нещо много уникално. И все в нас, ние сме в него и ние сме заедно в Бога. И това няма как да разберем. Но това е така. Приемах с вяра и това е нещо уникално. Вижте, още Стария Завет има пророчества, които искам да прочета, които говорят наистина това, че Бог ще пъти светя на земя. И в Исаия 64 глава казва така. Исаия 44. Защото ще иззем вода върху жаната земя и реки върху сухата почва. Ще иззем духа си върху потомството ти и благословението си върху рожбите. Така дава обещание, че иззем духа си върху вас. И това е едно обещание, което наистина се изпълня. Именно на 50, това, което ще разсъждаваме с 50 малко. Езекил, ще прочета няколко стига. Това са много силни стихове, които наистина тях има сила. И хубаво да ги си напомним. Езекил 36 глава казва така. Езекил 36 глава 26-27 казва така. Ще ви дам и ново сърце, и нов дух ще вложа вътре вас. И като отнема камен от сърце, от плътта ви ще ви дам меко сърце, и ще вложа духа си вътре във вас. И ще направя да ходите според постановленията ми, да пазите законите ми и да ги извършите. Придем, че ново сърце и нов дух. Това ще го прави Бог в нас. Тук не става дума за това подскърсвие. Тук става дума за това, което вътре в нас, което преди било стария човек. Там, къде се взимали решенията. И когато идем при Бога, че Бог прави на нас ново създание, нов човек. В 2 Коринтияни 5:17 така: ако е някой Христос, той е ново създание. Старото премина е всичко става ново. Е това прави Бог в нас. Ново сърце, нов дух. И ставаме нов човек. Слава да бъде на Господа. Ще прочетем езикъл Езекил 39 глава, после ще преминем към историята. Езекил 39:29 казва така: и няма повече да скрие лицето от вас от тебе в тях, защото ще изяде духа си върху Израилевият дом, казва Господ. Видим, че с духа ние започнем да разберем, че Божиите промисли. Започнем да разберем Словото Божие. Започнем да разберем, че това, което е писано, вече е вярно. Защото когато говориш на някой човек, който няма Бога, ти му говориш за Бога, той казва: ти добре ли си, бе? Къде е Бога, бе? Какъв прави къпат? Къде сте неща, бе? Сега шпи, сега е живота, бе? Така говорят пъти си хора. А тези, които трябва Бога, те с духа си разберат, че има нещо повече. Бог ще с духа си не дава откровения за тези неща. И сега, важно е да разберем, че нуждаем се все повече и повече да се изпълним със Святия Дух. Да, той живее в нас, обаче се нуждаем все повече от Него. Наистина това е нещо, което всеки един трябва да копнее в сърцето си. Хората този свят копнеят за ядене, пиене за животната земя. Аз имам много хора тук, общините ми, работят, вършат, хубави хора са, други хора са. Работят, вършат си нещата, делата, после го правят. Събират се компании, ядене, пиене и казват: това е живота. Утре същия и така живота минава. Когато човек няма истински размер за това, защо живее и не знае какво става нататък, той няма как да осмисли живота си. Той си казва: това е живота. Обаче Библията казва, че Святия Дух Бог не разкрива истините. И сега виж какво се знае. Нека погледнем какво стана 50-ници, вижте. 50 днет, който Святия Дух дойде. Както е казал в Стария Завет, 50-ница беше празник, който облеза на жертвата и ечемика. И сега това е един празник, в който хората са събрани. Винаги, когато има празник, хората се на място. Помните, като бяхме преди години във времето с соца, имаше празник 9 септември, 1 май и други празници. Винаги тогава ходихме на манифестация и винаги градът беше пълен с хора. Има такъв ден, в който градът е пълен с хора, Бог иззел духа си. И тогава ще става чудесно. И сега Словото Божие каза така: нека да видим какво става сега. Той им каза: чакайте. И те стояха и чакаха. Исус тъпчи си не си отиде. 10 дни те продължаха да чакат още. Сега може би, понякога може някой от тях да се самозанил, ама дали ще дойде някой? Ама дали ще изпрати? Дали Господ не е забрал да изпрати нещо? Кой знае как са минали? Но те продължаха да след молитва. И каза така: и когато влязаха, качиха се в горната стая, където живееха Петър, Йоан, Яков, Андрей, Филип, Тома, Бартоломей, Матей, Яков, Албей, Симон Злот и Яков. Тук виждаме, че апостолите, без да изкаръска, разбира се, стояха на место и ще се молеха и припадваха. И какво става, вижте? Всичките единодушно бяха постоянно молитва и моление с някои жени и Мария, майка на Исус, избавителството му.
Виждаме събрание всички места и се молят. Много важно, когато искаме повече от Бога, да прибъдем в Него, да постоянстваме, да се молим. Понякога хората казват, аз се молих един път, ни дойде нищо върху мене. Но то си път няма да стане. Господ казва да прибъдем, да постоянстваме, в Него да бъдем, да искаме да бъдем жани за Него. Вижте какво стана. И когато стана дет на Петдесятница, на празника вече, те всички бяха на място. И внезапно стана шум от небето, като звучение на силен вятър, изпълни цялата къща, где седяха. Представете си какво става сега. И викам се езици като огнени, които се разделиха и седна по един на всеки от тях. И като те всички се изпълниха за Святия Дух и започнаха да говорят чужди езици, както Духът им даваше съвсем да говорят. Може да си представите коя е изненада както за тях, така и за тези, които бяха там наука. Хората. Преди мен чуват някой говори някакви езици, но ще не разбират. Преди мен какво става. И това беше наистина, когато те стояха и прибъдаха. И какво ставаше в Деяния 2 глава, 30 Словото Божие описа точно този момент. Този Исус бе възкресен от мъртвите, на който всички свидетели. И тъй като се възнеси до бъде десница и взел от Отца обещания Святи Дух, той и след това, което виждате и чувате. Виж колко елементарно каза Петър. Исус живя, умря и възкръсна. И се възнесе от небето. И оттам взема духа от баща си, от Отца и го светна върху нас. Това е истината. Сега, някой може да става как стана това, за кого иде дойде. Святото дойде за църквата. И преди когато човек е част от църквата, той е част от това Христово тяло, има Святото Дух в него. И сега, в Словото Божие казва така, че виждаме тези стихоти, Святия Дух дойде на земята. Обаче нека видим каква беше реакцията на апостолите и на хората, които бяха там сега. Сега ще нататък. И тогава постоянно в Иерусалим, престояха в Иерусалим юдеи и благочестиви човеци на всеки народ под небето. Може да представите, това е един празник. В Иерусалим имат народ от всякъде хора. И тогава точно в него момент става това чудо. И като се чу този шум, една навалица се събра и смутиха се, защото всеки един ги слуша да говорите негов език. Може да си представите, нашите апостоли говориха на езика на тези на хора чужденци. И те се чудяха, обаче какво говориха сега. И всички смаяни се чудиха, се думаха, ето всички тези, които говориха, не са ли галилеяни? Откъде знаят наши езици? Тогава как ще да говорят всеки на собствен език, в който сме родени? Партияни, мидяни, еламити, жители на Месопотамия, от Идея и Кападокия, Понт и Азия, Фригидия, Памфилия и страни от Ливия, където граничат с Кирилия, и последователи от Рим, иудеи и производители, християни, араби и много от още. И те всички се смеяха, защото говориха на нашите езици за великите Божии дела. Това беше момента, в който Бог чрез духа си, чрез нашите хора, говореше благотворение на всички хора. Може да е колко голямо чудо. И Словото Божие не знам по-добре какво става. Ще сега проповед на Петър в същия момент, появяха 3000 човека, по-станаха 5000 човека. Божие Слово е така, докоса и днес. И каза така, и те всички до мене се смаяха. И си думаха, какво значи това? Никой, това става еднократно. Никой не може да каже точно момент какво става. Всички са учудени. А други се присмиваха, като казаха, те са се напили с сладко вино. И това е някакво логическо решение, как стават тези неща, как говорят тези хора. Може пиян човек да говори на други езици. Това сега е някаква причина. А Петър, като се изправи, се несете, издигна гласа си и им проговори. Юдеи, всички вие, които живеете в Иерусалим, нека ви стане тайно и вниманието на моите думи, защото те не са пияни, както мислите, понеже си едната дирекция на деня. Но това е казано чрез пророк Йоел, последния ще излезе духа на всяка твар. И наистина това беше едно изпълнено пророчество. И Словото Божие каже, че всички бяха смаяни, зачудени, а други не се присмиваха. И днес е така, вижте. Днес, когато кажеш, че има Бог, някак се присмива. Друг се чуди как може нормален човек да вярва в Бога. Казват, ти добре ли си бе? Аз преди няма забравя работика на място и тогава шефката ми, началницата ми каза, Пари, ти как си разумен човек, умен мъж си, как може да вярваш в Бога бе? Едва не има Бога, трябва да вярваш само глупите хора. И аз викам, ако няма Бог, аз няма в кого да вярвам. Аз вярвам, че Бог е жив и затова вярвам, че е жив Бог. И виждаме се, тези хора бяха смаяни, но това по един начин ни обърка нашите хора. Напротив, те продължиха да бяха с раздумение да стоят
И Петър стана тогава и проповядаше благата вест. Но искам да кажа, вижте, какво ще като цяло, вземайте при си от Библията, когато дойде Святия Дух. Какво стана, вижте? В Коринтияни 12 глава, каза така. 13 стих, после 12 каза така. Защото ние всички, било идеи или гърци, било роби или свободни, се кръстихме в един дух, да съставляваме едно тяло и всички от едно се напоихме. Защото както тялото е едно, а има много части, всички части на тялото, ако са много, пак са едно тяло, така и Христос. Чрез Святия Дух Бог наистина обединява църква в едно. Няма индивидуално християнство, няма някой да каже аз сам ще вървя, няма как да бъдеш сам. Или си в тялото Христово, или си навън от него. Тялото Христово, вижте словото Божие на Веска, тялото Христово е църквата, а глава на тялото това е Христос. Така че всеки трябва да се отървеси къде е, с кого е. Ако в тялото, трябва да е своето място, къде е в тялото. Ако не е, трябва да се покая. Ако не, после ще погине, разбирате ме. Няма индивидуално християнство. Сега, всички християни са обединени в едно. Ефесяни първо, че почти така малко стихове, точно тези ще да ги разберем. Ефесяни първо, 22 стих, Словото Божие казва така. И всичко покори път взете му, става дума за Бога, и постави го, Исус, да бъде глава на всичко за църквата. Защото е него тело, изпълнено с пълнотата на този, който изпълнява всички. Виждаме, че глава на тялото на църквата е Христос. И хубаво е всеки един, който е в тялото Христово, да има връзка с Христос, защото прецениш какво става. Няма къде вижте, Словото Божие казва, това е вечен живот, да познае Тебе, единият истинен Бог и след какво си изпратил. Без Христос няма вечност. Идеш при Бога, приемаш Христос, покаяваш се и тогава ставаш част от Христовото тяло. Има че Свят Дух. Бог полага в нас Святия Дух. Но Божие Слово насърчава да искаме повече от това, което имаме в себе си. Да искаме да се изпълним с Духа. Има това да искаш повече да бъдеш с Бога. Да имаш повече опит, да имаш повече с Него. И колко повече искаш, толкова повече Бог ще даде. И после Ефесяни 2 глава. Трябва да си казва така. А сега в Христа Исуса, вие, които няма да си бъде реч, се поставяме близо чрез кръвта на Христа. Може да си представите, всеки един човек е близо при Бога. Колко Христос е близо, толкова да сме ние близко. Чрез Него. И сме в Него. Това е уникално. И после казва така. Защото и те дойде благовестта мир на всички. И тези, които бяха далеч, и тези, които бяха близо. Защото чрез Него и иначе другите имаме своя достъп при Отца в един друг. Виждаме, че с Христос всички ние имаме своя достъп до небето. Слава да бъде на Господа. И сега, какво прави Святото в нас, вижте сега. Първо глава тук обяснява, когато чуем благата вест, какво става. И когато и вие, като чухте Словото на истината, сидиш благовестието на вашето спасение, когато и като повярвахте, бяхте запечатани с обещания Святи Дух. Бог запечата от нас с Духа си. Каза, ти си мой. Това е голяма гаранция. Който е залог за нашето наследство, да бъде изкупено притежанието на Бога, да бъдете за похвала на Неговата слава. Как става това? Това приема с вяра. Идваме при Бога, приеме го и Бог не запечата чрез Духа си и каза, вие сте храм на Бога. Това живее в вас. Това е много уникално, разбира се. Това, което става в плътта, не е толкова важно. Това, което става вътре в тебе, Духата е важното. Самият апостол Павел казва в Коринтияни 4 глава 16 казва така, аз не се насърчавам. Ако бъде човек на те, вътрешния всеки се подновява. Това, което е важно пред Бога, това, което става вътре в тебе, не това, което става от нас. Да, отвънка не така пръста, слави пръста, това е плътта. А Духът ще накава при Бога. Това е важно наистина да работим, да поддържаме Духа в нас. И вижте в Коринтияни 6 глава, 19 стих, тук се обръща с каза апостол ти, и не знаете. И те ще знаят. А ще да напомня. На два пъти в Коринтияни той говори, вие сте храм на Бога, защото Светът живее в вас. И тук втори път каза така, и ние не знаете, че вашето тяло е храм на Светия Дух, който е от Бога, който имате от Бога. И вие не сте свои си. В него вече има продължение. Вие не сте свои си. Бог е при нас, чрез Духа си, запечатане и каза, а на тези, които намериха, приеха, тази пасва като Божи чеда. Ние сме Божи чеда, Божи деца. Да, на тази земя може да имаме родители, може да имаме брати и сестри плод. Това са хора около нас, които с които живеем. Но пред Бога ние сме Божи чеда. И това е нещо, което е уникално, което не трябва да забравим никога. Сега, има храм на Бога, защото Духа живее в нас.
Сега, основната задача на Святи Дух е да прославя Исус Христос. Не нас самите, разберете ме. Някой си мисли, че като имат няколко дарби повече от другите, са по-велики. Не. Дарбата не прави човека. Дарбата Бог ги дава да може да служиш на други хора в църквата и в тялото. Така че ако някой не е златни неща, тогава жалко за дарбите, които има. Дарбите са дани да служим един на друг. Колко повече дарби имаш, толкова повече Бог се да те употребява да служиш на хората. Така че това е смисъл на дарбите. Сега в Риме Йоанн 16 казва така. Той Исус казва за Духа. Той мене ще прослави, защото от моята ще взема и ще известява. Мене как ще прослави. Виждам, че връзката между Духа, между Исус Христос и Бога не е прекъсната. Ние се молим на Бога. И да че Святък и Бог наистина ни отговаря. И сега, Словодеяние, искам да кажа, което е важно, че никой без Святия Дух не може да наче се Господ. Това е много уникално. В 1 Коринтияни 12 глава, той си казва така: никой без Святия Дух не може да наче се Господ. Значи, какво значи това? Сега, примерно, ето, мога да знам се много хора. И сега говоря, някой му казвам, да му говоря, знаеш ли, има Бог, има Спасител, има никой, който може на нашите грехове. И те сега, това, ако ще слуша Словото Божие, внимателно, Святия Дух идва и му дава истината, показано кой е той. И той наистина почва да разсъждава и може да е много лесно да разбере кой е Исус Христос. Има чрез Духа. Значи да ми човек играят Словото и Духа. За мен Исус Христос казва, моите думи дух са и живот са. Дух, който да се възкресява и който дава живот, нов живот, който вярва в него. Слава да бъде Господа. И не напразно, вече в 2 Тимотея 1:7 се казва така, аз скоро говорих, това пак ще споделя. Тук сега, че Святия Дух е дух не на страх, а на сила, любов и себе владение. Това е много важно. И тук понякога, защото има християни, които приемат Господа, но продължават да имат страх от този свят, страх от това, страх от това. И качи страха понякога наделява на това, което имат като спокойствие и мир. А Исус казва Словото Божие, елате при мен така, каквито сте, и ще имате покой, мир на души си. Така че страха не е от Бога, разберете ме. Страха е дяволска работа. В Словото Божие казва така, защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себе владение. След направя някакво неща, така е дух на сила за нов живот. Без Святия Дух, без Христос, няма как да живееш нов живот. В Словото Божие казва, че примерно 26, Святия Дух ни помага в нашата немощ. Помага. Там, където ти слаб, Бог дава наистина сила от духа си. В 1 Йоанна 4 така, този, който е във вас, е по-велик от този, който е света. Кой е света? Дявола. Кой е в нас? Святия Дух. Кой е последен? Бог. Бог е последен от нас. Така че, не трябва да се после от това, което става света. Напротив, трябва да опамим на Господа и да кажем: Господи, давай ни сила да продължаваме с Тебе напред. Каза дух на любов. Някой ще каже, откъде да дойде тази любов? Любовта е изяна със Сатани, че е Святия Дух. В Римляни 5:5 казва така: надеждата не посрамява, защото Бог е изял духа си в нас, че даде нам Святия Дух. Бог е дал любовта си в нас, че са любов да обичаме Него, да обичаме ближния си. Помните, когато един човек дойде при Христос и му каза: Господи, коя е голяма заповед закона? Исус му каза: да възлюбиш Господа своя Бог, цяло сърце, всичко си, цялата сила. И втора подобна беше: да възлюбиш ближния като себе си. А на другия съд, Матея 5 глава, изказва: да обичам и неприятелите си. Всичко става от Бога, разберете ме. Никой по-човешки не може да обича всички. Но Бог дава така, че дава ни своята любов, да можем наистина да разберем, че както Бог обича хората, така трябва да ги обичаме и ние. И след това дух на себевладение, това е самоконтрол, въздържанията. Много хора ще кажат, защо спират до тук, казват: Бог е любов, Бог не обича. Чакай. Това е така, но има едно изискване от Бога. Вече да промениш своя начин на живот. Ако ти, приемайки Бога, продължаваш да живееш стария начин на живот, имаш голям проблем. В Словото Божие казва така. В 1 Петро 2:12 казва така: възлюбени, умоляваме като пришълци чужденци да се въздържите от плътски страсти, които идват против душата, да се въздържите от плътски страсти. Или стария човек, това, което е било преди, старите грехове, грешен човек, който е бил в нас преди. Да, Бог ти прощава. Не дете му дава място, не дете го съживява, не дете го скъсява. Словото Божие казва, че стария човек трябва да тлее да умира, а новият човек трябва да бъде изимат. Това е именно живота в духа.
И още притчи сега. Притчи първа глава. 10-15 така. В притчи 1. Притчи 1. Само внимавайте на време сега. Притчи първа глава. 10-15 каза така. Сине мой, ако грешниците прелъгват, не се гласявай. Значи, не. После, вижте, винаги ще има изкушение. Винаги ще дойдат старите приятели, старите компании, някои хора, които са били преди, много добре се прекарали много живота си, ще дойдат. Обаче кажа, не отива. И 15 каза така, сине мой, не ходи на път с тях, въздържай ногата си от пътеките им. Сега, който не вярва Бога да си кара както си иска. Ние ще вярваме Господа, трябва да сменим курса на нашия живот. Ако трябва да сменим приятелите, вече ще се въздържим от това да прекараме. Ще кажа защо е към тези неща. Когато вярваме Господа преди време, 90 години, бях музикант. Тогава в ресторанта, като работех, иднаха по много хора. Имах много приятели. И трябва да кажа, когато вярваме Господа, постепенно тези всички приятели или поне започват да отпадат от живота ми, защото аз нямах какво да говоря с тях. Преди идях не пиехме, компони, обаче вече аз тези неща не ме гласят. И понека, знаете какво стана? Остана само Исус. Всички тези стари приятели отпаднаха. Знаете, по-добре има Исус, бъде с него, отколкото хочете да грешни хора. Защото грешни хора така на грешни места. Така че Бог ще даде правилните хора, приятели ще даде и братите си в Господа. Но те да си искат да вземеш решение. Сега в 1 Коринтияни 9 глава, ще да така. Не знаете, че кому те предават кучета и грища. Всички тичат, а само им получава наградата. Така че ще да я получите. И всеки, който се подвизава, се въздържа от всичко, те вършат това, за да получат тленец, а не тлен. Знаете, много път съм чул, когато някой спортист сега да имат олимпиади, европейски, особено гемтист, художки, маски и други. И винаги питат сега, какво правихте? 4 години тренирахме много здраво. Постоянно тренирахме 1, 2, 3, 5 тренировки, накрая и да се заедат за 3 минути. За 3 минути им дават оценката. Какво съм да кажа? Ние трябва наистина така да бъдем, да внимаваме как ходим, как живеем, защото ние не знаеш пред Господа. Това, че се на пътя, това още не тигра на трето небето. Да, ние трябва да сме сигурни, че може и са. Имаме тази увереност, но с живота си, с делата си, с толкова ръка, нека всеки се въздържа да се подвизава. Въздържанието, наистина, това е плода на духа, самоконтрол. Вече Бог ни дава чрез духа да можем наистина да се контролираме, защото които са грешни, които са били в стария живот, понека бъдат от нас, няма да там ще държим. И това е много важно, защото може да е самото освещение, аз съм казал много пъти. Хубаво е, когато се тръгваме идваме при Бога с радост, но какво става там нататък? И Словото Божие каже, виж, Коринтияни 5:12 казва така. Коринтияни 12:16. Наистина, имайте мир с всички и у нас освещение, без което никой няма види Господа. Мир и освещение. Мир с Бога, с хората и освещение. Това е промяната. И така търсете мир с всички нас освещение. Човек това старе. Ние християнство не да лична лава, си кажеш, аз съм спасен, аз съм правил 30 години, вече с Бога сме на ти. Това е голяма заблуда. Бог иска всеки ден да имаш, да прекараш време с Него. И тук се казва, че за относно освещението, а сам Бог намеря да я освети напълно, да запратите пъкът духът, чета и тялото, без порок, до пришествието на нашия Господ Христос. Верен за който ви призовавам и ще извърши това. Това, което Бог трябва да направи, да ще го направи. Но от тази, който иска, всичко иска, че държи доброто, поддържи се от всяко зло. Но, как наистина насърчава, дава ни, че Бог е с нас, той ще помага, обаче от нас зависи, какво ще правим. Ако ние учим този свят греха и учим всичко това, което се научи и преди, и поне не се променяме, това е голяма заблуда. Това е говори за религия, не за християнство. Религията не спасява, религията говори за Бога. Обаче не спасява, няма спасение, няма че живот. И сега, кога Христос, да светите, вижте много важно, в Йоанна 16 глава, само Христос каза, кой е Светия Дух. И тук наистина той даваше така, откриваше на своите апостоли, а и на църква днес, да знаем кой е той. Дава ни определени характеристики за Духа. Значи той не е някой непознат. И някой, който и дошъл от някъде, не знаем кой е. Светия Дух е Бог. И това, затова Исус Христос се предупреждава, че наистина,
Ако човек може да скриш против отец, ще се прости, против ще прости, но ако някой походи духа, няма прошка. Така че трябва да нямаме как се отнасяме, че той вече е в нас, не живеем с него. И живота ни вече има друг индикатор. Вече трябва да имаме с двигачна бреде. Вижте сега, една 14 каза Свети Дух сега, вижте. Каза така. 16 глава, 15 месец. Ако ме любите, ще правите моите заповеди, аз ще пускам от църквата, ще друг утешител. Духът на истината. Това е наложен. Друг утешител. Това значи един, който ще иска да помогне на друг, да утеши. И тук, когато говоря за утешител, тук не значи, че ще към някой човек. Самия Святи Дух. Той утешава. Дава човек мир. Да, ако трябва, може духът да подобри някой до тебе дори. Но като цяло духът, това е цялата да утешава, да дава сила. И каза така, обаче аз си казвам истината. За да се по-добре да отида аз, защото ако не отида, утешителят няма да дойде на вас, но ако отида, ще го изпратя. Що е по-добре? Защото тук беше на тази земя, той може да бъде само с едни хора, с апостолите. Но да хората имаха нужда от него, той не може да бъде всякъде, ако иде Бог. А духът вече идва на тази земя. Духът е навсякъде. Не само навсякъде, с нас прибъда и в нас нещо много повече. Слава да бъде на Господа. И тук, още малко ще говоря за това е духът на истината. Сега, някой ще каже, добре, нали си истината? И ще казва, да съм път истината в живота. Тук става дума, че това е духът на истината. Този, който иде да помогне в този път. Той не иде да промени истината, но иде да помага, да ни помага в този път. И една 16 ще казва така, може да ще прочитам, с които ще върша, като цяло, вече Святия той е в нас, с нас да ни помага в този живот, който живеем. Отреши Святи Дух, когато те ще изпрати мое име, той ще ми научи на всичко и ще напомня всичко, което съм ми казал. Виждаме, тук някакъв има хора, които се изкушават. Днеска Святът ми каза нещо, което го няма никъде. Защо го няма никъде? Съмнявам се да Святи Дух. Святи Дух говори това, което е от Казал Христос, това, което е по Бога. Значи, Словото Божие е индикатор за това, който говори, от кого говори. Дали от Бога, дали от Бога. Така че Святи Дух ще взема от Господа, ще носи, ще насърчава, ще дава сила в това отношение. И нещо още, което казвам. В една 16 страница казва така. Ако дойде онзи, духът на истината, ще ви опътва към всяка истина, защото така няма да говори от себе си, но когато чуе ще говори и ще ви извести за инти неща. Значи духът чрез Христа ще даде вече откровение, това, което предстои всеки ден да се на живот, за бъдещи неща. Наистина ще разберем, че Святи Дух ще ни дава наистина тези неща, които са необходими. И аз искам да кажа, че когато, и като родители, когато знаеш детето си, че ето, дете ставам, юноша, младеж, просто ти като баща му даваш съвет, живота, който си живял, как да постъпите, ти насърчаваш как да прикажеш живота си. Е, така е Бог, чрез духа си. Тоест, през какво преминаваме? Имаме слово, имаме духа, да ни води, да ни насърчава, да може да се напочнем да дадем пъти до край. И вижте нещо, което ще завърша още един стих. Римляни 8.26 казва така. Римляни 8.26. Това е много силен стих. И казва така, че Святи Дух ни помага в нашата немощ. Това е нещо казва така. Така също Духът ни помага на нашата немощ, понеже не знаем как да се молим, как трябва, но Святия Дух хватайства с нашите неизгорими стенания. Превъзлагът стоя в нас. Той знае нашето състояние, знае нашите нужди, знае нашите мотиви, нашите желания. Всичко е пред Него, разбирате. Няма кой да защим Бог. Всичко е пред Него. И Той взима от нас това, което има вътре в нас и го кара да молите пред Бога. Много път съм имал случай, когато някой брат си казали, брат Вари, скоро се молих, че не бях аз. Не си бил ти, да. Духа е бил. Можеш да съдиш неща, които реално ти не знаеш, нямаш такива думи в своя речник. Усещаш от някой идва. Да, това е Святия Дух. Така че, разбира се, ние не сме сами. Има някой, който е с нас. Има някой, който е в нас. Има някой, който е прибъдва до нас. И не е празно, Бог казва Словото Божие. Ако Бог е към вас, кой ще бъде против вас? Нека Бог да благослови. Нека да забравяме, че при 2000 години Бог изпрати Духа си. Той продължава да живее в нас. От нас иска да пребъдеме и все повече и повече да искаме от Него да бъдем в живота ни. Нека Бог да благослови. Амин. Амин. Гале! Гале! И Господи. Слава добре на Господа. Ако някой иска нещо да каже, имаме това време. Някой иска нещо да каже. Слава добре на Господа.
Брат, как си, брат? Господи.